Айде малко. Айде. Даная! Пустая сега, тя ще ги види. Айде пак да я пуснем. Даная, хайде. Айде стани, не записка. Айде стани тук. Айде, как така. Още Ще видим какво ще вземи. Взе термометъра, докторка. Не гледай, живата ще хруска. Това не е живата. Браво, докторка! Браво на Даная! Да, ще се срещи. Алтернативна професия фризьор. Ама отпред трябва да стоям, че да се може. Браво на Даная! Нали, Ето сега малко питчета да очупим на Данайка. Снимай я. Харесва ли ти, мамо, питката? Айде още малко. Що ми да ядем? Браво! Айде да Браво! Браво! Иска да стои там, не знам. Любов. Айде да пуснем музика малко да се танцува Данайка. Ей. Усили музика. Браво! Хайде, Данайка. На мама доктор. Долу питката, баба. Виж долу. Виж там, баба. Там. Там. Каква ще правим сега последно? Докторка или фризьорка? Каква ще се правим, Данайка? Я виж, бабо, виж. Дай ми. Стоян, че виж, снимай. Виж, бабо, виж. Не снимай питката. Снимай Даная. Даная Нищо не си, не я снима. Виж, бабо, дай ми. Ела да си вземеш термометъра. Да измериш на мама температурата. Ела. Данайка. Виж, мама, погледни. Ела да вземеш термометъра. Вземи нещо друго. Айде, Сега се готвим. Охо, ние много професии имаме. Да, някаква ни баба. Данайка, ела тук, ела. Виж, баба, питката на Данито. Ела тук, мама. Папа ми питка. Ето я. Върви, Да, мамо, ела тук. Танцуваш? Опа! Кой падна? Айде, мамо. Айде, смело напред. Снимаш? Браво! Да, дай баба ще види. Виж кака Ванинка каква хубава питка е направила. Тя гладна. Кой е гладен? Кое момиче е гладно? Я тата да дойде той тука. Тата? Малко солът ли беше сложила? Данайка! Айде, стига сме снимали вече.